специално за булката. Аре, колеги, ламажор. О. Келела mi sozi bari, familia se goke querela, sabere zaje te querela, soy sozi, soy na digrela. Келела mi so от Младоженика за цялата фамилия да заповядат на дансинга. О. Кел Мария мана мана мама, леле соперава, леле соперava, lele soperava, e mas Allah isava. Kelo poria mana mana mama, lele soperava, lele soperava, lele gila anusheta. Sak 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 raka sak sak sak. Wada dilla dilla dilla. Wada dilla dilla. Wada dilla dilla. От Младоженика за всички приятели. Wada dilla dilla. Wada dilla dilla. Wada dilla dilla. Let it out, let it out, let it out. Obrigado, só queria odeio namava e essa daqui conseguiram odeio namava. Obrigado, uma odeio namava e essa consciência odeio namava. И така, Саше поздравява малото семейство и булката, всички гости и цялата улица Чайка с най-якия кюшек на оркестъра. Хайде! И за Благой! За улица Чайка, за малото семейство! И за страусите! За най-добрите скарачи! За бате Серго специално. Аре, учета. До сега. За бате Гога съвсем. Аре. И така, кючека продължава много специално за всички гости от Младоженика. От Младоженика много специално за Марио. За бате Гого, за шефа съвсем. Да дойде ни дансинга. Много специално за шефа Мони, за шефа Гога. Аре, шефе! Айде, Саши! Yes, sir!
поздрав от Йоско и Албена и техните синове Алико и Руслан. За кумовете специално и за младоженците милионерче. Милионерче, не се подигравай, ти давай, давай, пръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се притеснявай, ти милионерче, не се подигравай, ти давай, давай, пръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се притеснявай, ти. Ajde mi otvorko, ajde, ajde mi igračo, ajde, ajde mi otvorko, ajde, ajde mi igračo, ajde. Раз, два, три, номер носи ти, 4, 5, 6, и си добър шеф. Раз, два, три, номер носи ти, 4, 5, 6, и си добър шеф. Имаш си парички, даваш ги на всички, нямаш си парички, пики си до всички. Имаш си парички, даваш ги на всички, нямаш си парички, пики си до всички. И да ви поздравате от Йоско и Албена, Алико и Руслан за кумовете и малко семейство. От кумовете за Алико и Руслан, които се намират в Германия специално за Йоско и Албена. Давай, давай, не си съжалявай, ти си паралия, не се подигравай. Милионерче, не се подигравай, ти давай, давай, пръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, не си паралия, не се притеснявай, ти. Хайде ме обърко, хайде, хайде ме играчо, хайде, хайде ме обърко, хайде, хайде ме играчо, хайде. Раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6, ти си добър шеф. Раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6, ти си добър шеф. Имаш си парички, даваш ги на всички, нямаш си парички, мигише на всички. Имаш си парички, даваш ги на всички, специално за Тайсъна. Яса, Тайсън, яса! И за малкия Тайсън. Хепи, брат! Let's go! И така, един поздрав за малко семейство от Тайсъна. Падаек бреши бори керга 100, 200, 300 милиона. Падаек бреши бори керга 100, 100, 100 милиона. Леле, Helena, lele, o barbale, o lele, Helena, touch, Helena, lele, Helena, lele, От младоженика за Чичо Степчо специално, от младоженика за Чичо Степчо. Helena. За малко семейство от Тайсъна и неговото семейство. Хайде! И за кума за Цеци. И за Чичо Амин, специално за Чичото. Тази година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще ти водя аз 100 милиона. За малкият Тайсън. И така поздравят
продължава специално за Германия от Америка. От групата от Щатите за Германия. Яша. Оу, хоу, хоу, хоу. Само за Германия и Америка. О, Баринета. Салилка да дойде тук, ги чеки на Салилка специално за Тайсъна. За малкия Тайсън. Айде, Борине. Оу. От малкия Тайсън за малко семейство специално. Те поздравяват малко семейство. Нека да са живи и здрави, Яша. Яша Маргин. Хо, хо, хо. Айса. Бразилия специално на Това Борил. е. Айде! Хо, хо, хо. Специално за Маркина от Тайсън. И за Дон Марио. Цялата група. Носе тук е. За Дон Марио. Поздрав за Сеци, най-готиният кум, Сало Феринет. От братята Маргини. Айде, Сеци! И за малкия Мартин. За малкия Тайсън. Айде, малкия.